Майко! Майко! Айде дай въже. Майко! Сега ще ми отваря работа! Сега дай въжеца. И чакай Сега вече ма затъна някой. Сега стана кот стана. Ето го няма. Мари Стефани е като пожарна. Ейте сняг, на. Виж го бе, задни, че го ги няма. Пали мам, лоп, лоп. Лоп, лоп. Ливе, пак тиш си. Как се навря там, бе? Да! Да направим инспекция на затъването. Ай, ще дърпаме джип. Гостите от Кърджали се радват, ето. Ето го. Другия той се радва. Всички са доволни. Да. Щастливи. Копайте се. Малко ли, бе? Това е всичкото сняг му. Да помагаме малко. Да зариш. Добре стана. Добре се получи. Аз почнаха гумите да ми миришат на изгорял. Още малко патало, виж го е. Мене ще ми помага. Колко остава? Чакай сега. Още малко па, виж го. Ей, това Я. Това е приятел да имаш. От Кърджали. Те теги. Стефани, как се навря там, бе? Не знам мъжна. Те теги Да му направя пътека до вратата. Да. 2 метра дълбока. Пътека до вратата. Тук дълбочко било, бе. И ще изведнъж лук вътре. Ле. Майко, как си? Как е? Ле. Чудесно. 1 метър. Ле, ба. Напролет, Муцо, напролет. Мари Стефани, тук се остават. Айде, сега бе, дай малко. Щевко да ми пукнеш гумата. Виждиш ли, Муцо, виж го какво прави. гадняр. Няма това на каише. Това